Мага си върши доста добре работата. Ако ги предаш с тази палка. Да освободим мината от чудовища, разбира се. Мага си върши доста добре работата. Ако ги предаш с тази палка. Прехвърлим малко от глупостите. Мисля, че мината е изчистена. Я предмет на земята. Само че Харалд ми запречи пътя. Да видим какво е точно. Скрол. Нищо особено. Много джърките събрах, скоро ще почна да ги ям. Даже мисля, че сега е момента. Издават най-неприятния звук при ядене. Въпреки че съм си намалил слушалките, за да чувам все пак какво говоря. Зверски противен звук. Зверски. Е, имам си един удар, два квеста. Първо да обясня на миньора, че бандитите са елиминирани. Елиминирани са и гощерите. Сега ще го опитам да освободи Никита. 10 000! Така, нямам пари. Има ли начин друг да освободиш Никита? Така. 1000. Оу. Оу. Скоро ще ми трябва да роби. Но за момента да видим какво ще се случи. Не, няма как да го освободя за жалост. Вероятно тия роби там мога да ги използвам по-целесообразно. Но здраве, парите не са нищо пред свободата. Тъй като нямам с какво да помогна за момента, отивам в Гнатмайер. Само че в Гнатмайер ще е хубаво си открие Magic Gemstone-а, което стане точно сега. Хоп. Продължаваме на така. Мага до Хидвал. Обаче първо гадини. Е, доста категорично ядаха шамарите. Сетих се всъщност, че гледах, че от Хилбърл има път до морското селище, което ще трябва да посетя реално, за да изпълня там някакви квести имаше, някакви подправки или какво трябваше да питам някого. Все да. Първо да има мага, какво ще каже. Здрасти. Здрасти, елай, бъди мой гост. Говори за Гнатмайер. Чай си купи магически итем, всъщност първо. Така. Някакво куче. Мало плаши. Така, Гнатмайер е
Overwhelmed, ага, Майер, така, то глупак, никога няма да разбере, как обяснява тази гадост, нещо не разбирам. Той мисли, че селото е разневило боговете. Да, да, разневило боговете. Моли да има някаква причина. Какво? Мъдри маго. От какво е превзет надмар? Така, не повтаряй глупостите, които ти повтарят целените. Не ми кая, аз такъв но, не ми казвай но. Така. Повишило се нивото, защото е паднал летящия остров. Правилно, професоре. Как да убедя Елдара, че Гнатмайер е сейф? Съм сигурен, че няма опасност. Така. Казва, че няма полза и няма как да стане. Така, глупаците обичат да вярват някакви глупави работи. Трябва му да дам някакъв магически подарък. Тие вълци само се пречкат. Трябва му намеря рецепта за еликсира на живота, което е не особено трудна работа. Просто ще го научкам как ставаше. Мисля, че беше с да знам, антидоти нещо. Не съм сигурен. Трябва да проверя. Всъщност, дали вече нямам рецепта? Случайно. Еликсира в лайф. Еликсира в лайф. Еликсира в лайф. Еликсира в лайф. Еликсир в лайф. Не съм сигурен. Сега ще да проверя дали имам. Междувременно Харалд Смеле е вдигнал ниво. Това значи допълнителна сила за него. Отделно едно на тренинг и едно на стата Берсерк за повече демидж. Не е вдигнал ниво. Кое значи, трябва да се изнасям лека по лека. Което значи, че пътувам към Хилбро. Малко по малко. Тук има доста търговци, ще прегледам всички от тях и ако има някъде резултат, ще гледам да ви уведомя. Има някакви редки тревички, които въпреки че осъзнавам колко голяма инвестиция ще има в тях, ще си ги купя. Просто защото са редки тревички. Аз много обичам редки тревички. Както забелязвате, това мога да значи, че ще се направи еликсир на живота. Нямам представа. Но трябваше да го направя, трябваше да си купя тия редки тревички. И се надяваме следващия път вече да успея да събера 10 000 за освободя Горкия Никита. Но се радвам, че нямам повече роби да за направя размята, защото свободата все пак не се е на първо място. Крайно време е да заминаваме на запад към Crossroads. Край Путе. Както го казаха. Разпуте по-скоро, извиняйте. О, това пае трети лево. Въобще не знам на къде се е запътил. Но тук определено ще намеря някакви работи. Всъщност тук има доста създания, които могат ми създадат проблеми, но надали по-скоро. Да, това е по-скоро едно местенце, което просто го има. Нищо особено вътре. Ще дойда тук да си взема багажчето. В общи линии всеки на някъде и създанията да падат.
А то върху лак. Дали ще падне? Мага ги сваля доста добре. И масов. А въобще лудница е. Героите им са много мощни. Та игра сякаш не иска да ми предложи по-силни гадини, с които да се бия в никакъв момент. И си бия само някакви паяци и дори, примерно... Ай, всъщност предлага, извинявайте, предлага някакви създания от типа на земните гущери, които са приемливи гадове. Разбойниците, както виждате, в играта са си доста кофти създания. Ама не са разнообразни гадовете, не са достатъчно... Бе, въобще е ужас. Крайморско... Докарахме... Сега разгледаме какво има тук, няма много хора. И по един ги почваме. Лечителя. Питам го за еликсира на живота. Кажи ми рецепта за еликсира на живота. Така. Ще аз съм... най-богатия човек на света, ако знаех. Едната половина е Туцан. Другата е... Нам ти си кво. Така... Борчворче, Малахит, това нова. Още не ми помогна, но... Туцан и още нещо. Ай, помогна си ми, що ми даде експи. Следва търговеца. Така... няма стрели за жалост. Питам го за екзотичните богатства. Така, какво... Нищо специално. Скоро няма да има нищо тук, освен моята колиба. Притеснявам се, че търговата не върви. Да не напускаш. Не искам да напускам, обаче съм принуден. Гардовете, това нова. Гардовете грабели. Селото заради него, това нова. Не казвай на никой, че съм казал това за старейшината. Обаче това няма да го оставим така. Вау, какво си помислиш, че имам 1000 квеста? Няма никакво значение. Току-що направих едно от най-големите мазала в цялото село. Сигурно се е случвало някога. Пича, това никак не го притеснява него. Смисъл, той си цепи травца.